смятам. Аз ги двата клипа ще я направим. Още малко ще тръгваме с автобуса. Дай на там. Мини назад. Обаче няма място да я Мини назад. Още. Ще се разбие. И Вик, ела на сянка, да не прочитам. Вик, ела си на сянка. Майка ти видя ли? Ще поизлизам в червено, то е радост голяма. Всички деца, пуски, розови, червени и весели с мен. Това е изглежда, излизам в зелено. Всичко да се зеленее, да се пти да пее, сред ливаджи и градини, пълно с ягоди бъде. Нека е всето в знак на живота, да утвърди благословията. За много, на тази на тези мотиви. Че камбана бие, чувате ли бие, че камбана бие. Рама ни ще иде, дете велике, рама ни ще иде, дете велике. Къщи
идват децата от целодневна детска градина Вълшебство. Аплодисменти за тяхното изпълнение. Това беше следният поздрав към всички вас. Благодаря ви още веднъж. Мили деца, уважаеми колеги и гости, в очакване сме на най-светлият праведен празник Възкресение Христово. Великден е празник, който сякаш събужда целия свят за нов живот. В деня на Възкресението възкръсва отново вярата ни в доброто и стремежът ни към светлина. За поредна година Община Бургас и Общински детски комплекс организират конкурс за великденска украса. А наши любезни домакини е църковното настоятелство от бургаският храм Света Богородица. В тази годишното издание на конкурса се включиха деца и ученици от 6 до 19 години, разделени в 4 възрастови групи. Броят на експонатите е 151 и можете да ги видите вече експонирани тук в храма. Те ще бъдат разпродадени с благотворителна. Светъл Великден и пият камбани, всички на празника тук са събрани. Ветри усмивки са в чест по лицата, радостно трепнати пеят сърцата. Празник е весел, красив и с бовен. Бог е възкръснал, ликувайте хора, с обич подайте си дружно ръцете и нека възкръсне във всяко сърце Божият мъдър и свят благослов, вяра, надежда и силна любов. Скъпи деца, уважаеми колеги, уважаеми господин Денов, имам честта днес да бъда между вас. Бих казала, че Великден е един от най-светлите български празници, толкова искрен, толкова чувствен и толкова сърдечен, защото народ без вяра е като дърво без корен. Исус се роди, за да пръсне светлината по цялата земя и Той възкръсна, за да направи хората по-добри и вас деца, за да може вярата, надеждата и любовта във вашите сърца да трикат и да извират. Обичайте се, обичайте вашите родители, обичайте вашите учители, бъдете верни на себе си. Вашите експонати, които са тук в залата, в църквата, показват, че творчеството и вашата креативност са много големи. Поздравления за вас, поздравления за вашите учители и нека всички заедно посрещнем Рождеството, възкръсването на Исус и да бъдем по-добри. Весели празници на всички вас! Обединено детско заведение Радост Бургас. Чакаме да ви включим радост. Журито присъжда и награда за креативност на Обединено детско заведение Коледарче, квартал Долно Езеро. Първото място е за група Звездичка към Обединено детско заведение Райна княгиня. Второ място журито присъжда на Димитър Георгиев, Георги Георгиев, Ивайла Жекова, Александър Манов, Войко Желев, Давид Гьомер, Александра Мирославова от целодневна детска градина Ханс Кристиан Андерсен. Браво! Още едно второ място, то е за Мария Николова от група Сме хорани, Обединено детско заведение Звънче, град Бургас.
първата новодинено детско заведение Изгрев. Поощрение и за целодневна детска градина Аренман, квартал Сарафово. Поощрение получава и ОДЗ номер 2 Звезди за туризъм. Затова и при нас на български се казва Великия, че най-великият ден от годината. Благодаря на всички за участието, за това, което са се потрудили и много хубави неща сме направили. И ви уверявам, че докато някои от тях ще бъдат изкупени по добрителна цел, то всички ще стоят доста време през тази седмица и ще радват нашите посетители и нашите помолци.